Бите и надеждите. Много слава. И точно за това ще си говорим с нашия първи видеогост за днес, певецът Джордан. С всяка изминала година пускаш все по-голям и по-голям хит. Може ли да се каже, че в момента е пикът на твоята кариера? Определено може да се каже, че в момента е пика на моята кариера, въпреки че така през годините съм имал също доста силни така периоди, доста така хитови песни сме правили. Аз присъствам на музикалната сцена вече почти 15 години. Успяхме заедно с моя екип да създадем много, много хубави така песни, много хубави проекти, които се харесаха на публиката, както самостоятелни, така и дуетни песни. Това промени ли те по някакъв начин като човек? Със сигурност има хора, които се променят много от славата и това много им така влияе и ги променя. Но мен сякаш славата не ме променя и винаги си оставам същия. Винаги съм твърдял, че най-важното нещо, което бута един артист напред, това е отношението към хората, с които работи и като цяло към хората, които са в неговото обкръжение. Аз винаги съм се стремял да запазя нормалните, чисто човешки и приятелски отношения към хората, на които държа, и може би това е един от ключовете към успеха. А промени ли се отношението на хората около теб спрямо теб? За сигурност има и такива, които се променят, защото един човек, когато върви към стълбичката нагоре, винаги има такива, които се опитват да се присламчат към него, винаги има такива, които се опитват да бъдат в обкръжението на подобен тип хора. Естествено, за да имат някакви облаги, за да могат да извлекат някакви така ползи, но аз съм зодия Риби, много така интуитивен човек съм и много съм и прозрачни такъв тип хора. Много лесно и бързо ги разгадавам, отсявам ги лесно. Коя беше най-високата цена, която се наложи да платиш за това, което си в момента? Може би е това, че нещата в личния живот не са толкова розови, колкото в професионалния. Просто спецификата на нашата работа наистина е много така сложна и човек малко трудно може да влезе в по-сериозни отношения, имайки предвид това, че всяка вечер си на участие, всяка вечер пътуваш. Работата ни просто изисква наистина много сериозна концентрация и може би това е цената, която всеки един артист плаща. Когато си на върха, когато си много успешен в работата си, самотата е твой спътник. Понеже си много вярващ човек, има ли някаква символика в датите на дните, в които пускаш своите песни? Да си кажеш, и на тази дата трябва да види бял свят тази песен и ще стане следващият хит. Миналата година точно на тази дата пуснах песента, която може би така преобърна моята кариера и започна големия ми възход нагоре. Става въпрос за песента «Малката беля», която излезе точно на рождения ми ден миналата година. След което пуснахме Късамяк, пуснахме дуетите с Дейси. Сега към днешна дата вече, тук преди няколко дни, излезе най-новата ми песен «Къртиш», която изкърти всички класации. Много съм благодарен на всички хора, които имат толкова огромен интерес към продукцията, която вадя, и към песните, които им давам, защото ако няма интерес и ако няма подкрепа от публиката, всичко това, което ние правим, е абсолютно безмислено. Много ви обичам. Извади продукция. Да. Важното е, че въпреки тази цяла голяма слава и всичко, което му се е струпал на главата с този тежък професионален път, по който той върви, много натоварен, казва, че винаги остава същия. Абе, не знам, на времето имаше един... мисля, че вече председател на Народното събрание, което раздаде на депутатите приказка за стълбата на Смирненски. Всички знаем, пък и тя не е голяма, една страничка е. Да. Всички знаем, когато отиваш нагоре, после като слизаш надолу, какво е. Но, за съжаление, не винаги ни се получава. Много си самотен там, като слизаш. Да. Не, оказва се, че... сега, не, ти остави самотен. Оказва се, че понякога на върха той не е такъв остър върх, а един много полегат, защото много хора се събират на него и някакси не може да създаде това усещане за върх. Според старата народна мъдрост, интереса клати феса, и като има някой, който върви нагоре и ти се така да се закачиш. Тъпото е, че взаимоотношенията започнаха да се базират само върху интереси, което е много гадно. Наистина, той се ми би било начин. Може би винаги е било така, винаги... винаги е било така. Но е много важна и тази тема за това, за хората, които са около тебе, когато станеш по-популярен, по-известен. И те са важни в такъв смисъл, да те държат на земята. Защото много хора наистина се главозамайват от славата и стават
просто непоносими. Аз съм се разбирала с моите приятелки за някои неща. Не точно за славата, аз за себе си имам оценката. Как ми се отразява за, да, за годините. Да, ако вземем да изперкваме, да правим някакви глупости, нещо, да се шамаросваме една друга. Да. Милка, или не са ми приятели, или и те изперкват. Искам да ти видя нещо, да си лоша, нещо, да си така, да си... Не мога да съм лоша, ще съм много добра, защото днес е квиз, много любим ден, с удоволствие ще поиграем. Капитани ще бъдат Иво Танев и Влади Варгала, така че чакам ги. Те ще ни разкажат за... едно ново предизвикателство, в което се хвърлиха оперета. Да, българи от старо време. Много интересно. И двамата, да. И двамата. А Влади е играла и в българи от старо време, но театрална постановка. Това във Варна ли беше? Да, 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 във Варна. Не мога, бе, Тереме! Не мога към тебе. Айде, давайте тази реклама. Като полицейско селе.